Аз лично съм впечатлен, че има толкова неадекватни хора. Добре дошли, група Лампа. Добре заварили. Кой е? Той е, аз съм аз. Той е Жорката, аз съм Мартен. Ма не оня диджея, дет не пуска да Джокович чета, Мартен съм. Стига, бе. Каква е? И тая държава е със пари. Каква е историята с това нещо, защото не мога да разбера. Някой си нещо коментира, обаче не знам каква е историята. Страшна тъпотия, не знам. Дай да не го коментираме и ние. Добре. Никой за какво. Аз лично съм впечатлен, че има толкова неадекватни хора. Не е лесно. Аз мисля да стана адекватен човек, личи да и като цяло и в залитването и в едната и в другата посока ми изглежда супер неадекватно, тъй че нямам идея. В общи линии ще взема от цялата история пука да ни поръчвам на диджей вече някаква песен, която той не би ми послужил. Цялата пулка е, че вече няма да ти викаме Мартен. Да. По принцип с Симеон сме се оговорили 1000 пъти, че не е хубаво да ходиш на диджея да му говориш. Бе, явно е така, да. Какво искаш да ти пусне, защото той човека си направил програма за цялото нещо, има виждане как ще се случи цялата вечер, има програма. В крайна сметка и ние като артисти го осъзнаваме, но защото като дойдат на нас, като ни кажат, може ли да ни свирите едно парче на Guns N' Roses, малко тъпо не става и му казвам, ние не може, нали? И предполагам, че на диджея му става тъй. На Гънс ли? Не, да, примерно на... По-скоро на Металика. Ние в Разград, нали, искаха да поздравят, като свирихме на закриването на ние искаха да свирим всички албуми на Металика. Което не е проблем. То реално някой е поискал от диджея да пусне нещо и той казал не. Да. Това ли е? Да. И ми сега ви, ако дойда при вас да ви поискам това нещо, което са поискали от него, ще го изпеете ли? И не. Аз мисля, че диджея си е застанал на позицията и човека си прав. То си има най-вероятна организация, те си следват някакви неща, кой какво направя. Въпросът е, че стана голям цирк за пореден път и всичко, което е важно, остава не е важно, а пък на заден план пък някакви тъпоти наzaливат от всякъде и даже и ние сега в момента им помагаме на тия тъпоти. Дай да сменим темата. Да сменим темата. Okay. Да говорим за група Лампа тогава, що ме е така. От кога влезе музиката в живота ти, господин Мартин? Музиката в живота ми влезе още в 10-ти клас, като пуснах първи албум на Клоуфингър да слушам. И от тогава в общи линии съм пристрастен към по-твърдите неща. А група Лампа е Георги, по принцип. Той е основателят, основоположникът. И сърцето и двигателя на Лампа. Като цяло той е двигателя, защото той менажира групата голяма. С всички взимаме участие при композирането на нещата, но мисля, че той е солидната основа, върху която се изгражда всичко. Като цяло. Той е майстор Толица, вика. Майсторът е той. Ние без помощта на съотборниците. Всички помагат, да. Някои повече, други по-малко. Но всеки според възможностите. Абсолютно. Като цяло, в главите на всички е да успеем с това, което сме се захванали, то е да радваме хората, да свирим. Да свирим това, което ни харесва. Да изразяваме това, което ни харесва и което искаме другите да чуят. И да. Ти как реши, че за пеенето? Как го реши? Пробва ли преди това да Пробвах да свиря на бас-китара, да. Пробвах да свиря на бас-китара. Преди Лампа сме правили с много хора разни проекти. Съм се пробвал да свиря на бас-китара. Къде е успешно, къде не е успешно. В крайна сметка в един момент, когато направихме група с Прима, бях тръгнал с бас-китарата да отиваме на репетиция, нали? Обаче я взимах от тогавашния басист на група с Прима и Царя. Поздрави! Поздрави за Царя. И Кристиан вика, какво ще му взимаш баса? Кристиан Желязков, който всички много добре познаваме от група Глоба. Поздрави на него. Поздрави. Група Глоба също поздрави за тях. Да. Той много добре ма знае Кристиан колко мога да свиря на бас-китара. Какво ще... Вика, момчето си идва с бас. Баса вика, я ти пей. И тъй. Пробва и стана. Колко става сега... Не съм човека, който ще каже, на мене ми допада това, което се получава. Може би в Лампа най-много израснах като певец. Не без помощта на педагог.
На Ива поздрави. Поздрави на Ива. Поздрави на Ива. И така. При всички музиканти го има това, че в един момент почва да става. Не винаги е става. Да, той е като упражнението. Абсолютно. В спорт. Всеки продължи да се Никой не занимава с това, което обича и прави, нали, в този случай музиката. Би трябвало в някакъв момент да е успешен. Никой не се е родил научен. Абсолютно. Дали някой може да се Аз познавам някакви хора. Някой се е родил с по-голям, деца вика, даже свише примерно. Ето го той, на него му се отдава по цял ден да прави примерно сола. На кой? За На тебе. Yes. Но Той е по солата. Да. Ама не може да не кажем нищо за лампа. Всъщност, откъде дойде идеята за група Лампа, трябва да говорим за заведението Лампа. Добре, да. Значи първо имах много голямо прекъсване. Добре, кажи музиката как дойде в твоя живот първо, като за начало. Искаш още по-назад от самото начало, да. 1900? 1993 или 4, може би, като видях в вътрешния двор на МГ-то банда металисти да бичат яко. ама на лайф. Да, концерт имаше между... Даже и това не е най-старото. Не, лъжа. Сега сетих. Това беше в последствие. Ще се върна на него. Първото нещо, което беше, Кристиян Желязков, който споменахме, поздрав Кристияне, живееше над нас. С Томата имаха банда, Ugly Pigs, ако не се лъжа, беше първото име, а може и да лъжа. И ти си чувал през... Те свиеха в един гараж на улицата, където ритахме по цял ден. И просто нямаш избор. Ти вече си там, нали? Всички искаха да се занимават с музика, но не всички успяха да се закачат за нея, така да се каже. Събрах някакви деца, нали, раздадах им по един инструмент. Или по-точно, силно казан инструменти, но основните барабани бяха тиники. Много ясно. Да, с... Отгоре бяха залепени с това на училищата имаше едни табла, което е като... Някаква пластмасова... Да, някаква твърда пластмаса, не е меко. Да. Но пък издаваше... Някакъв плексиглас. Не знам, нещо по-тънко е. Целта е да се направи... Формулите по математика или химия или каквото и да е бяха на едни големи табла и той беше изрязано и залепено на една тенекия. И бой по тенекията. Имаше каса, но нямаше каса. В смисъл нямаше... Каса бира. Да, каса бира, както и да е. Тъй, те си свираха, изглеждаше много яко, там се заребихме като цяло. Впоследствие веднъж чухме истински звук на барабани и си помислихме, че има 200, в смисъл има цял комплект барабани с чинели и всичко там възможно, което мога да се нарече сет барабани за ония години, а пък то в България нямаше нищо. Беше трудно да слушаш музика въобще пък. Да. И един ден успяхме да влезем в стаечката, където свиреха. Звучеше Нирвана, ако не се лъжа, Come As You Are, беше такова. И видяхме всъщност едно барабанче с един чинел, той беше. Да. И малко, вау, какво стана, нали, къде изчезнаха. Това ли са истинските барабани, но пак бяхме все пак впечатлени. Да, чуваше се... Малко барабанче, ама много се чува. Да. После... Да, в смисъл оттам тръгна всичко. Събирах пари за първата си китара 2 години от закуски. По 2 лева всеки ден. И събрах 1440 лева. Доста добре. Което, да, в общи линии... Коледа е Нова година и рождени дни са влизали. Всичко влизаше и китарата беше 4900. Кремона. При това, т.е. взимаш не много добра китара за много висока цена и в магазина Панчо Владигер, той имаше един магазин при Краси Савов, поздрави Краси Савов, имаше един Фендер 26 000 и нещо. То цял гаража. Даже въобще не го погледнах.
Беше някакси нелепо. Големи. Ладата колко ли струва? Беше в марки, германски марки. Дали. Нямам точно спомена, но беше много скъп. И тък му събрах парите, т.е. дядо ми, Бог да прости, ми помогна. И се оказа, че леля ми е купила на братовчет ми, който живее в Карлово, съвсем до завода на Кремона. Въпросната Кремона, която беше 4000, това е една черна. И аз не можах да си купя китара. А той си купи. На него му купиха. На него му купиха, но после заредиха отново. Тя беше на новата цена, една синичка, 4900 и си я взех и така почна. Тъй ли, много има да разправям по темата. Имаше доста майтапи, покрито из Кристиан с една китара, която реших, че ми е подарил, пък то всъщност ми е дал да свиря малко, пък аз се бъдисах. Ужас. Ама ти сам ли се Да, Кристиан, извинявай за нещо преди 100 години. Ти сам ли се учи или ходи на... сам, то тогава... Какво? Няма уроци, няма нищо. Имаше, ама аз даже не знаех къде, какво, как. В общи линии беше много. Ма как пускаш спрямо парчето и свириш върху него или как? Нямам идея. Хващам китарата и докато не почна да издавам приятни звуци, които да ми харесват, не се отказвам. Даже по едно време, понеже пък нямах идея как се настройва, много яко парче си бях измислил и беше много тъжно, защото парчето изчезна. По едно време, нали, тя още повече се разстрои или пък не си спомням дали я настроих или нещо друго. Да. Та иначе да. Та малко ще прескоча годините. Свирихме в група Линч. Преди това в Вина с Бъни Бъгаза. Поздрави, Бъни! Днеска ще има поздрави много. Да, много хора бяха около нас наистина. След това с Вело, който е много добър приятел на Царя също. Да, и в момента са група Fly the Flag в София, много яки също. Поздрави, Вело! И тъй тък му се получаваха нещата и всички станаха студенти изведнъж. И не знаем защо. Пръснахте са като Beatlesите. И отидоха в София и никой не пита защо, но успяхме да свирим моментално. Ама то всички отидаха в София или? Половината. Да. То достатъчно. Един да отиде. Да, тогава беше така. Та групата, ако 4 човека, един да отиде, пак е трудно. Имаше 18 тона бира по спомен пред общината, свирихме с контрол и обратен ефект, мисля, че тогава поздрави на контрол. Поздрави на обратен ефект. Да. И така де, след като заминаха, аз въобще просто се отказах. Тотално. Китарата си стоеше на стената вкъщи. Впоследствие продадох, за да отида на море с чисто новата си приятелка, която сега е майка на двете ни деца, която много обичам. Поздрави! Мила, поздрави на жената. И на децата поздрави! Да, Ники и Крис. Значи си е струвал все пак. Да. А името как... Живяхме в Как ти хрумна за името? Сега ще стигнем там бързо, извиняй. ще се опитам да съм по-бърз. Живяхме малко в Германия, там свирихме с едно момче Болко, поздраве Болко, той е страшен музикант. Каквото и да хванеше, свириш, в смисъл пиано, барабани, няма значение, в смисъл китара. Мултиинструменталист. Абсолютен, да, баща му оперен певец. Поздрави. Поздрави. Там записахме 2 парчета, които така и не знам къде са сега в момента, бяха готини между другото. Тук в екшъна ли ги записахте? Не, в Германия. В Германия? В Германия, в една стая, да кажем. Тогава имаше MySpace, бяхме ги качили и си бяхме писали с Fun Loving Criminals, не знам как. И въобще нямам никаква идея, но после MySpace изчезна. Да. Остана в In the Space. И върнахме се тук, никакви китари, въобще аз само я мъкнах където се местим, не знаех, че свиря на китара. Като мебел малко. Сега прескачам историята, защото минаха много години, значи спрях 2000-та, 2001-та, 2000-та спрях
Свирихме 2007, Добро. само една година. Да. И после 2019, ако не се лъжа, значи не знам колко години са, дойде Никола. 10 години някак. Никола от Кулден. Никола от Кулден. Поздрави, Никола. Поздрави. И цялата Кулден. банда, които са за мен една от Готини са, най-яките банди. хубави работи правят също. Дойде на един рожден ден на сестра ми. Поздрави, сестриче. В къщи. Аз последно го бях виждал като 5 годишен, защото сме съученици с пък сестра му и приятели с... Поздрави на Маринка, екипата, да. И приятели с техните родители, те са ни комшии на село, Панел Волов. Поздрави на село Панел Волов, на якото село. И той разказа, че се занимава с музика. И аз викам, верно, сякаш и аз сама, май не. И викам, даже имам една китара, искаш ли да изсменим струните? Той, дай, ще ти помогна, ще ги сменим. Викам, не, аз не, че не мога, ама просто да го направим тъй да видим какво става. Да посвирим, Да. вика. Без някакви големи. Да, тя беше една Ямаха с Floyd Rose. Доста скъпа китара, но никак не съм предпочитал за свирене, но пък като нямаше друга, свирих на нея. Да. И като видя Floyd Rose, вика, дай някой друг път ще изминем. И аз поради тази причина не я смея, защото... Голяма играчка. Не, ама отнема някакво, примерно, я знам. Някакво време. Няколко минути повече, просто е дразнещ. Аз Floyd Rose не ме кефи, както и да е. Обаче си казах, тия струни ще ги сменя. И той като ми разказва, в смисъл много се надъхах, защото видях колко е запален да станат нещата. Говорихме си за музиката в България, въобще и те пеят на български основно. В България най-вече. Като цяло имаме едни и същи, да кажем, желания и цели. И да, някак се Огъня пак се запали. сетих се, че и аз съм свирил някога на китара и може и да свиря. И пробвах да свиря. Всъщност беше доста по-различно от каквото и да съм свирил преди, не знам как. И лека полеко си накупих разни китарки. Свирих разни неща. Първо сам, Никола вика, нали, пусках му разни неща, той се кефеше и вика, той не може да остане тъй. Трябва нещо да го направиш. Да, и аз твърдях, че няма с кой. Това стане хит. И тогава се запознахме. Боже. Сетите за лизане. Ние тогава сетихме за Орчето. Орче. Поздрави на Орчето. Орче, тъй, давай, тук ще правим банда, ще свирим. Той, сега и веднага събра Мартин, Линзето, Гундата, поздрави на Гундата. Беше готино, поради една или друга причина не останахме в същия състав, просто всеки дърпа на някъде и много е трудно да се съберат израснали характери и да движат в една посока, колкото и да искат. Понякога има такива разминавания. Марто може да потвърди. Абсолютно, да. Тъй, че сега е малко по-променен състава. Явор на барабаните. Явката е на барабаните. Поздрави на Явката. Който е обиколил почти всички шуменски банди. Да. Той в симфонията също свири. Да. Поздрави на симфонията. Поздрави на симфонията. Най-зареждащото, нали, ще го запазя в тайна, ама Явката ми каза нещо, дете е много яко и аз много му са кефе, че продължаваме да свирим и да правим той, което на кефи. Ще го запазя в тайна. И към нас се присъедини Румбата, който... Тато и ста Румба. Бас? На бас или Николай Константинов влизнат, Линзето. Твоя приятел в операторството на клипа.
Румбата беше там с очилата момчето. Чай сега, той момче, който беше долу на сцената всъщност. Да. Аз не го познавам него. Нали се запознахме? Ние се запознахме там, но имам предвид, че преди това не съм го познавал. Да, сега разбирам. Той ни навери там китарист. Той помагаше и в... Да. Той ни беше от групи от начало, пък всичко става. Да. Като цяло, където и да ходихме, той си беше с нас. Имаше желание. Кефеше се на това, което правим. Свири, много добре свири, всичко е... Да. И... Така, в общи линии, изпуснахме момента с името на групата, което е много важно. Точно това ще тяга да кажа. Ти да не смееш да питаш. То, че ни млъкна. Забравих. Ма не, той по принцип, той на сцената, така сме само аз приказвам. Няма проблем. Нека да се каже. Та, как се казва бандата и първото, което се сетих е кои сме, що сме, откъде се познаваме, че от Лампа се познаваме, откъде са, Лампа ли? И край. Смисъл... Много е готино. Нуша, поздрави на Нуша. И не само, поздрави на всички, които хориха там и си харесваха това място. Уникално място беше за тия години. Беше като семейство, въпреки че имаше много побоища. Имало и големи глупости там. Големи глупости, но пак им се смеехме и глупостите. То всъщност Лампа в началото заведението било ли на друго място, освен на в две хотел? други места беше. Първо беше срещу старата полиция, до старата полиция до Ниагара има едно кафе. Тъй? На Лайош Кошот 2. Ако ти е познато от някъде. По бърчето надолу. Последното ни студио беше на Лайош Кошот 2, срещу първата лампа Егати. Да. След това и на Проектанска? Или не? После беше на Казанджийската. Не на Казанджийската. Дале, на Гривица. Не на Гривица, бе. На Оборище. На Оборище, да, ако биш това е. До печатницата май. Да. И после беше като цяло, мисля, че най-дългия период беше младежки дом, долу в бившата дискотека Nike, която беше на един приятел, той сега знае кой е, поздрави на Nike. На Nike, да. Много близки сме с него, да. И там заведението, извинявай, беше към 1 декар и половина. В смисъл не е 100 квадрата, декар и половина. Защото вътре, нали, да кажем, че беше към 150 квадрата, 200, обаче отвънка, от там до пейките всичко беше... По време бяха освоили текила бара, дед беше там, дед мъщенство. Да, имаше две помещения. Много голяма беше, има и градина. Така или иначе, Лампа беше целият район там, от Разперко даже до последните пейки на ВИК-то. Там беше с резервации на пейките. Когато нямаше чалга. Или чалгата още се зараждаше, но не беше толкова популярна. Значи, на чалгарите им викахме газета, съвсем ясно си го спомням, а те ни викаха хипари или металисти. По наше време на чалгарите им викахме фешани. Че някой е бил фешън. Да, той беше по-късно. Да. Разкажете малко за този период, нали, какви хора, какви групи, какви общности са събрали в Лампа, примерно рапъри, металисти, панкари. Точно така бяха, как скажа, ще влюги вече. Скейтъри, блейдъри. Ама, смисъл, имаше ли такова напрежение между групите или по-скоро всички... Имаш. Разбира се. Имаш. Вие рапетата, мога да говоря на биене? Може, да. Винаги сте гледали на другите малко по-отгоре, но той такъв ви е... Ние им казахме с Вело бели негри от Майами. Аз всъщност... Сега не знам. Металисти по принцип са смикнали сме да сме миризливи... Макар че... Доста добре мириша. Да сме миризливи и потни, да вием коси дълги. Дълга рошава коса. С рапетата си бяхме в една компания и си бяхме френдове. Въобще... Аз този период съм го изпуснал, защото съм бил много малък тогава.
Реално аз знам за лампа така като някаква легенда, разбираш ли? Лампа и съм фанал реално в хотел Мадара, като беше лампа. Последната лампа. Късния период. Да, късната лампа и тогава дори всичко беше се поразнило там, тут нямаш... Те хората ги нямаше тогава, реално погледнато, или последните, които са бяха останали, хореха там, въпреки това беше много яко. Когато съм хорил. Ние като хорихме на лампа, реално почнахме да ходим там 9-10 класна лампа, всички бяха ученици или студенти, нали? Тогава общността беше много голяма. После като се пръснаха по градовете, реално ни пораснахме, тръгнахме на работа и т.н. И заради това сме останали сме в града, почнали сме да работим тук и реално заради това сме се завиждали с тебе там. Да. Пък другите са превзели другите градове. Това си по-късно тръгнах да правя това, което правя реално и то няма и как да сме се засечали. Да. Основното, което беше като програма, беше, че по-малките отивахме най-рано, ние бяхме най-малките тогава. Помагахме за касите бира надолу, но всъщност основно идеята беше да се видим с хората, да видим какво става, да сме социален контакт. Да. Той се общува... Някаква социална мрежа, мрежа така... И после идваха, естествено пускаха Catch 22 на диск, този диск сигурно се изтърка. Гостуващи банди, такива работи или по-скоро не? Каква музика се слушаше? Имаше Лукеда, бяха идвали, поздрави на Лукеда. Са идвали в лампа ли? Не, в младежкия танцевална зала, беше много готин концерт. Аз тогава бях много силно впечатлен от Лукеда. Нямаше много концерти като цяло. Но музиката каква беше в лампа? Почваше с ска, през пънк, хип-хоп, до някакво техно по-леко, R&B. Който се донесе диски и Мариана, ако реши да му го пусне. На настроение, като цяло всички слушахме всичко, никой нямаше някакви претенции. И след това се ходеше някъде другаде, обикновено пъб клуб. Или на пейки, на който не съществува вече. Да, в пъб клуб имаше концерти, Глова правиха концерт, ние правихме с бойните тогава там. И група нещо от Попол, как сетих, поздрави на Попол. Нещо от Попол, да, какво ли става с тях? То тогава се и обсъждаше музиката, нали, защото не беше толкова достъпна, нали, ти слушаш такава музика, чай ще ти кажа, знаеш за каква група знам, ти какво знаеш, ти нищо не знаеш, нали, то имаше и, сега ми изкочи от главата, Дупката. Да, хол на Бичера. Поздравя на Бичера. Поздравя Бичера. Всичките касетки са ми оттам. Ходих специално там да гледам, нали, каталога с дисковете, какви артисти има и то, нали, бяха подредени по азбучен ред, не знам си какво, беше много интересно и отиваш, гледаш, то беше много такова тъмно място. Ти си фанал дигиталната ера вече, защото на времето, като влезеш в Дупката, имаш цялата лява страна, беше касетки наредени, само касетки. Там съм чакал касетка, първите два албума на Дифтон съм ги чакал сигурно месец, човек. Имаш такова нещо. Той ти казва, нали, кога ще дойдеш след това ела. Записваме ги там, някъде ги записваш, човека. Ма снабдил и отворил очите за музика на много хора. Да, имаше и дрежки. Беше пълно с свичери, помня черни металски свичери. Цялата стена беше под лявата страна. Да. Добре. Имаше няколко човека с интернет. Единия беше Вело. С dial-up модеми. От интернет сервис беше връзката. Също спомням. И каза, изтегаха MP3 и яна бой. Не, заредил съм, нали, тегля албума примерно на Mad Keris. След една седмица ще стане. И го чакахме. Dial-up беше те, да. Цяла вечер една гола жена чакахме да видим. Ние чакаме много дълги години да видим такива неща. Почва, нали, коса. Има коса.
коса, има вежди. Какво вежди. е това? Нали, като зарежда интернета. Зарежда бавно, зарежда имиджа. Зарежда бавно, бит по бит и зарежда. Има очи, нали, има лице. Ударалата и се разпада връзката, най-интересно. Да. Аз въобще нямах връзка. Имахме домашен телефон. В смисъл стационарен. Домашен. Да, като кажеш на някой домашен телефон. Не разбират. Да, бе, така се осъществяваше връзката. Така се осъществяваш връзката през телефонната линия. Реално вземаш телефонната линия и... Много пъти сме се питали как сме се оговаряли и никой не закъсняваше, всички се виждахме. Никой нямаше телефон. Ако някой закъсняваше винаги. Поздрави. Той спи. И днеска закъсня. И толкова закъснеш, никой не те чака. Или те оставят и заминават. Да, просто мигнеш, губиш. Ама да. Добре, а ви като влияние, кои са влиянията? Примерно като слушаш една музика, ти кажеш ли си, искам да напомня на това ма кеф, искам да правя нещо такова, и кои са и защо? Трудна работа. Трудна работа. Като вокалисти, да речем. Като вокалисти, да, определено имам фаворити като цяло. Според мен не пееш като никой от тях. Не пея като никой от тях, но примерно и... Което е супер. Да, и искам да има, примерно, искам да рор някакъв такъв в някой от парчетата, като определени. Аз много харесвам, между другото, на Soulwork вокалиста. Soulwork е една шведска мелодит банда от Гьотеборг. Не мога да помета. Аз не виждам никаква връзка на нашата музика с метала. Няма. Въпросът е, че има... Аз обичам да има в нашата музика, както мелодия, да има и твърдина, да има някакъв... Да има агресия, да има. Тя си идва. Да, има си парчета за агресия, има си парчета и за лирика сега. В крайна сметка, Тимо е от 5 души, като правим го, харесваме го. Да. Стискаме се ръцете, така ще бъде. Правим го. Ако не се хареса, измислям друга вокална линия, примерно. И те. Дават си идеи, всеки казва това може имам си изпълнителен директор, той винаги... Не, това не, така не, това така не, това така не. Всеки има задача. Мен това е нещо, което много уважавам, че всеки знае какво може да даде и го прави на 200%. Може би сега е момента да се случи тая случка, защото всеки е до някъде озрял и има някакви натрупани умения, нали? Да. И като му кажеш горе-долу искам нещо такова, може да ти да го направи, нали? Или също може да даде някаква идея, която би била по-добра. Да, всеки в момента в този екип. Този екип всеки знае какво точно може да даде наистина и как да го направи, честно казано. И като цяло и се слушаме. Не сме се стигнали максимума, смисъл. Винаги този процес, който винаги може да се надграждаш. При музикантите максимум няма. Да, няма максимум, да. Максимум вече там, ако... Какво значи максимум? Трябва максимум, като си на 90 години, смисъл рок динозавър, трябва да спреш, примерно, но не се усещаш, нали? Има такива хора, които трябва да спрете хора. Което, защо? Не, те им е кеф, окей, ама... Що пък? Не. Примерно някои вокалисти не могат да вземат някакви височини, които са ги вземали на 30 години, да речем, и... То е видно чуваемо е, но пък щом искат да го правят и обичат, защо някой трябва да ги... Смисъл, в крайна пък аз кой съм да им каза да справя? Да, бе. В крайна сметка, първи коцка. Кои сме ние? Първи коцка. Само не ме занимайте. Ние като цяло леко ни липсват репетиции, понеже то няма кога. Действително. Всеки работи нещо, всеки е ангажиран за нещо и трудно се събират. По-трудно, не е изключено. Вчера се събрахме, си остават нещата. Малко, да, чат-пат се виждаме да свирим, но основно по концерти се виждаме. И така е.
вие още взето последната година и половина по-активно действате по нещата или? Да, като казах по концерти, тук е момента да отбележим, че някои от песните са писани преди концерта. На бара. На бара, да. В Силистра. В Силистра, примерно. Поздрави на Силистра. Поздрави на Силистра. Как беше? Барок. Да, много як бар. Да, много як бар. Много топли хора. Въобще, на много... Това е много готино, че навсякъде, където сме обикаляли, има много топли хора и я знам, това е нещо много смислено според мен. Много е важно за една група да бъде на сцена, за мен това е супер важно. Много важно. Ви не сме изпускали тая година, до тук са 19 или колко участия, има още няколко. Няма да ги издавам всички, ма как пак няма да ги издам. Да, трябва да спрем закон. И горе-долу плана е за да приключим годината с 23, 4, 5, 6, 7, 8 участия за тая година, което е не е лош резултат. Може да се каже, че сме се посилили. Честно ти кажа, аз имам чувство, че всеки ден сте на някъде. Не. Имаше една седмица, бяхме буквално всеки ден. Имаше... През лятото? Не, юни месец ли беше? Май. Май месец имахме 3 поредни човек. 3 в една седмица. Аз викам как ще ги изпия, ама ги изпях. Ти обаче направо се раздаваш на максимално на сцената. Ти така казваш? Не казвам, че другите не се раздават, но не съм те чувал. Аз нямам инструмент, аз съм по-свободен, нямам инструмент и аз съм с един микрофон. Ръцете са ми свободни, мога всичко да правя. Мога кючек да играе. Много се раздаваш, човек. Много, някои от песните определено са ми много на сърце и... Отвътре ти идва. Отвътре ми идва просто да изривам. Най-вече свирили сме и пред не толкова многобройна публика, разбира се, но Марто винаги се раздава. Признавал съм. То всъщност не е само Марто, всички много го обичат това и се раздават. И най-якото е когато пък се е случвало, както тая година на Меделдаря, имаше доста хора в 2 часа посред нощите. Да. Беше много яко тая година. Поздрави на Меделдаря. Да. Поздрави. Благодарим за поканата и там нито един, според мен, не беше чувал нито за нас, нито песните, нищо. Много хора бяха се подвели, че Steel Panther са на After Party. Да, идват някакви хора. Може би заради това. Гледате, вика, ти спеш. Steel Panther са на мейн сцената, викам, после елате тук пред нас, викам. Обаче, викам, ние сме българска банда лампа, ще навидите елате. Обаче явно ни нямат доверие хората, защото не ни повярваха и останаха. Решиха, че сме някакви алба. Както и да е. И тези хора, които не бяха чували нищо, скачаха и направо поводяха на всяка от песните. Аз нямам думи, смисъл наистина. Елемента на изненадата, като не очакваш, да, като те изкефи нещо, хората, и като станете и ние много скачаме, тъй че ще сме благодарни на всички хора, които обичат музиката и ходят на такива места, да идват и да ни са кефят, да следят. И ходихте в София в някакви места също? София, хол, нищо. Само в едно сме ходили. Swinging Hall. То е много газарско място. Май. Top of the tops. Много як бар, звука е топ. Озвучителя Георги. Поздрави на Георги. Много яко ни озвучи жорката. Въобще те имат много як саунд, много яка техника и много професионално беше всичко и като цяло и звука беше наистина много добър. Дойдоха много хора от Шумен, всъщност половината лампа, да не кажа цялата, и другата половина не можа да дойде, защото повечето хора бяха тук, в Шумен. Значи ние отидахме в София, Никола примерно беше в Шумен. Гатев, поздрави на Гатев. Поздрави на Гатев. И той беше в Шумен. Вело беше в Шумен. Лил Доп беше в Шумен. И Лил Доп беше, поздрави на Вовчо. И той беше в Шумен. Как те се разбили? Пак той вика, аз живея до свинга живея. Да, и Никола живее до свинга. Смятай. Да. Еми мал шанс. Той има един момент, в който
софиянци се връщат в Шумен и може би точно тогава са оцелили. Нацелили сме го този момент. То беше, какво беше? Април, 6 април. Май да. 6 април, някаква вакансия. Гергьовден, нищо. Гергьовден е май. Кога беше? Май ли беше? Опа, изложих се. Само с месец. Добре ли ще има пак участие в Swinging Hall, дай Боже? В Swinga, да. Съвсем скоро. След 10 сме събитие. Кога? Не другата седмица, а по-другата. Петък. Пети. Значи да се знаят. Да се знаят. 4 октомври ще е в Swinging Hall. Тези, които са в София и са от Шумен и пак ще бъдат Шумен, ще ни изтърват отново. Тъй, че... Нищо, на 5 сме в Шумен. Да. На 4 сме в Swinga, на 5 сме в Мултифейса. Да не се използват този път. Ако случайно съм в Шумен, сме го замислили, т.е. е оговорено, 5 сме в Шумен в Мултифейс. В един бар, т.е. за сега е единствения бар. Да, където има. Бар New Face. Да. New Face, да, извинявам се. Multiface е друга година. Да, аз съм архаичен металист. Ти си лакш. И току-що обявихме всъщност 2 събития. Да. 4 октомври Swinging Hall. Точно. 5 октомври Шумен. 5 октомври Шумен. New Face. Пуснахте един видеоклип, пуснахте. Благодаря на теб. Поздрави за мен. Поздрави за теб. На най-яката песен. С кенджата аз нямам думи. Просто... Ясно. Както обичам да казвам, много харесвам този продукт. Да. Много харесвам този продукт. Разкажете ми как ви се стори цялото нещо, защото хората нямат идея какво представлява снимането на клип. Може ли аз да кажа набързо? Аз дойдах за 1 час, че ти го разкажа по-подробно. Значи, първо се викаме, ето много готино е. Като цяло взехме си бутилка вино, пица, хапнахме, някой снимаше. Поздрави на група пица също. Да, поздрави на група пица. Кенджата се занимаваше и се трудеше. Пък не знам, ние нещо самотахме, нищо не правихме. Аз много се изкефих, и ми беше много приятно, че супер се изкефих, че в момента, в който ми казахте да дойда, решихте да правите точно тогава кафе пауза или пауза за хапване. Аз съм излязал от работа. Аз трябваше да изляза от работа. Събота на работа е някакъв кошмар. Идвам и всички са мотка. Да, той ми вика, аз съм на работа. Марто, няма да се върнеш на работа. Викам, давай. Ние сме ангажирали театъра, в смисъл всичко е оговорено. Георги, те смисли. Една камара народ, неща, техника и... Без вокалист не става. И ти беше притеснен, че няма да има кадри, ама беше на работа. Да, човек, който е снимал някога видеоклип музикален, винаги той му е най-големия проблем, дали ще има достатъчно добри кадри. Реално клипа трябва да кажем, може би за хората, че е заснет за един ден, нали така? Не. Даже е за... Да, няма ден. В смисъл почнахме на обяд. Може би 4-5 часа. Се чакали Николай, сигурно? Не, линзето беше точен. В смисъл закъсня само порядка на 3 часа. Не е закъснявал. Значи, не е закъснявал, просто се бяхме оговорили 3 часа по-рано. И беше точен. Супер! В смисъл, дойде 3 часа по-рано и свършихме и други работи. Дойдоха и всички останали. Габито, благодарим на Габито. Габито, да. Да поздравим Габито, актрисата. Тя също и помага и за социалните мрежи. Да поздравим. Абсолютно, да. Много готина. И в един момент, като наемнаха момчета, ме елате тук сега да снимаме тюрно и после до края беше гърч и бяхме много изморени накрая. В смисъл, наистина беше изморително и си върнах думите назад, че е много приятно. Пак беше приятно, но... То малко беше като на концерт за вас, обаче и вие се бяхте постарали, нали, да има декори, да има осветление, да се оговори театъра. Линзото ходиш с радиостанция. Той беше... На осветителя. Светли сега! Осветителя. Да. Той е много осветителя, да. Не, той без него нямаше да стане. Той много помогна в случая, защото... Много идеен, много обича да... Както казах, изпълнителен директор. Те или иначе знае кога какво ще стане.
как ще стане. Само нито ни синското сърце не успяхме да използваме. Трябваше да. И добре, че ако питаш мен. Да. Щяхме да загубим детската аудитория. Не. Поздрави на моето дете, дето на Бояна. Поздрави на Бояна. Ти прегръщаш чужда жена. Викам, тати, виж какъв клип сме заснели. Татко! Направо ме взриви. Аз да карам да се смели, направо не знам какво да правя. Да. Децата са много първични. Много яка как. Да, Ники и Криси, моите сладурчета, са почти на 95% от концертите. Аз пак как ги изчислих? Както и да е, да са изпуснали от тия 20 концерта, които споменах, 2, 3, 4 максимум. На всеки гик са там и скачат, знаят всичко естествено. И Ники на колко години е? Ники е на 10 годинки. И има банда. Има банда, да. Има банда. Да. Spirit Shield. Между другото... Много яко лого имат. Да, имат много яко лого. В бандата са, нали, той, племенника ми, поздрави на Никола. Да. На сестра ми по-малкия син. Да направим един подкаст с тях. Може. Трябва. И третия човек в бандата е племенника на Никола Семенов отново. Аха. Всъщност да, на Маринка. Готино беше цялото нещо от моя страна, ако някой ме пита. Защото беше добре подредено. Линзето много помогна. Защото аз не мога хем да снимам, хем да организирам хора, хем да викам Мартин къде, нали? Обикновено като е замесена и актриса става още по-сложно, а тя беше изпълнителна, не беше точна. А мохчето? Тък му почваме клипа, правим кадрите, Габито тръгва и Орчето се изпечква пред камера. Ако става? Пък ако не разбра, че снимаме, както и да е. Много забавно беше. Готино беше и не знам вашите кръгове, вашите приятели, какво казват като отзив. Аз на колко хора съм го пуснал, всичките ми викат какво става звезда, да е автограф. Ма не, много е хубав клипа, много е хубав клипа. Да, яке. Имам, Ина даже го сравнява с, вика нищо на пив ми блъска на приказка. На приказка, да, имало някакви такива моменти там. То, нали, знаеш, малко е странно сам да си харесваш нещата, ама пък какво да правиш? Да харесваш си ги, бе. То само ако не си ги харесваш... За какво ги правиш? Да, така е, абсолютно. Готино се получават. Да. Това парче, къде е записвано, кой го е обработвал... Добър въпрос. Част ли е от нещо по-голямо, може би? Записваме го имаме си студио, тъй че си го записваме в студиото. Звука не е топ, защото не разбираме от миксиране толкова. Да. Що толкова? Разбирате, има хора, които разбират много. Не знаем какво искаме да чуем, а не знаем как да стане. Да. Това е цяла наука, е много прецизно и аз много уважавам хората, които са много добри в това. В момента да благодарим на Мартин Димов, Марто, който уникален микс, много сме доволни. Направи парчето да се звучи точно както... Парчето, да кажем как се казва, хората все пак може да не са го слушали. Парчето се казва Сцената, има видеоклип в YouTube, има го в Spotify, го има. И това парче, както каза, е част от първия ни албум, който ще излезе когато излезе. Когато излезе. Точно тогава. Тогава ще излезе. Тогава ще изляза. Да говорим в разговори какво да разговаряме. Да, точно. Много скоро ще излезе още едно парче. Да. И то няма да е второто, което направихме. Те хората нямат идея кое е първо, кое е второ. Няма значение. Аз няма да я кажа. И за тях ще е второто, реално, да. Тъй, че за нас ще е третото, за тях ще е второто, по принцип е едно от първите, може и да е не, както и да е, тъй или иначе ще излезе още едно парче. Чакаме го утре от Марто, може би. Успер. Клипът е готов, което е... Да,
Който няма да бъде толкова ефектен. Да, напротив, клипа е... Това, което ме показа ли? Да, това, което ти показа. Мен ме скефе. Добре, аз нищо не знам. Ма той нищо не знае. Той не го е виждал още. Аз съм работник. Няма да издаваме, клипчето е low cost, budget, в смисъл да кажем, че е направил... Те хората по принцип нямат идея, нали, че правенето на музика е скъпо занимание и да правиш клипове през 2 дена не е ефтино, нали, и записване, и миксиране, и мастериране, това е първото. Пари. Лемито от Варна, Милен Сираков, на спуквада на бъзъка за вюта и каза, снимай. Отивам на път пикника, отивам да си купя бира и нямах, нищо не ми достигаха тези нещо. Кой снимай ти, нормално да нямаш пари, снимай ти видеа за 1000 лева. Имам просто портомонет, съм забрал портомонет, викам в бунгал, викам. Парите са пари, ама времето е по-ценно, защото нали, направата на клип за мен е, т.е. трябва да е готин клипа наистина и за мен трябва да се отдели нужното време, а пък ще се забавя, ако... Нали. И затова решихме второто парче да го пуснем малко по-бързичко. Да. Тоест третото парче е да го пуснем малко по-бързичко от второто. Понякога... Тъй, че подготвяме клип за второто, отново с тебе. Знаеш, имаме някакъв сценарий, който е около минута, така че ни чакат още 4 минути сценарий. Парчето е 5 минутно. Ще трябва да поработим върху въпроса, защото... Тъй, че да. Ако има хора с добри идеи, които не познават и не са разбрали, че имаме нужда от идеи за сценарии, моля да се свържат с нас. 200 човека отпаднаха ли като идея или все още ги търсим 200 човека? Да, имаше идея за 200 човека, ма що я издаде? Защото сега е момента да ги съберем. То всъщност може да се направи така, че... пак не. Сега е момента да съберем 200 човека. Добре, ако някой има 200 човека, ако някой иска да вземе участие, някакви 200 човека говорим или в гората са минали, ако искат да вземат участие в нашия клип, да заповядат. Идеята е отново на Николай Константинов Линзито. Да. Който е пълен с идеи, Звира, той нашия текстописец, не трябва да го пропускаме. Всички текстове са писани според нещо, което е било, нещо, което ни се случва на момента. А в същото време има риф, който ни напомня точно за това. И така стават песните. Тоест, обикновено имам някакъв риф, Линзито ме пита тъс песен каква ще е. Как за този риф? Ама за какво ще е? Как за кое? За той дет става сега. И той просто го написва и просто е уникален. Всички текстове са, който, между другото крайно време да ги пуснем някъде да се четат. Защото има само 2-3-4. Всички са много добри, поне според мен. И не само според мене, но ще направим нещо по въпроса да стигнат до повече хора. Те са наистина той, което сме преживяли, което преживяваме и не е просто е така. Да. Случва ли се да ви хрумне някаква идея, примерно по време на път или по време на участие или по време на събитие? Идея имаш пред за песен, да. Много песни са родили даже така. Аз ти казах, че едната мислехме преди да излезем да свирим 15 минути преди това. И много са получили. Те много обичат музикантите в нашата група. Аз не съм от тях. Музикантите не са музиканти, много обичат да импровизират и много от песните са получили в следствие на някаква импровизация. Вижда се, че някакъв елемент Георги, който му е брилянтен, който му е хрумнал и... Ако не се лъжа и лампа точно така са появени. Не. Лампа си имаш някаква основа, не? Лампа, тъй не разбрах. То срив ми излезе... тъй. Директно беше готов. Въобще даже не разбрах как стана. Има такива парчета, дето си ги импровизират. Някакви мелодики се импровизират, дето са станали парчета. Да, а иначе като каза имало ли идеи по пътя,
нещо, което е изключително забавно е самия път. Както разказвайте някои истории от пътя. Тук малко тъй лирично ще се изкажем, ама нали, живота е едно пътуване, нали, с цел и най-якото е пътя към тая цел. По пътя е страшна диващина, благодарение на този тип до мене. Ти ли си ентертеймента в колата? Не, той просто много наразмила постоянно. Овче също... Духовити сме много. Сериозна доза майтап, просто той е уникален в тъс. Някакъв път хумора се получава, от тази ситуация, за да се... Линдзето и той има тънък хумор. Да. И той постоянно подклажда тъпоти. Да. Явката много бързо говори, понякога се смеем след 10 секунди, като загрем по казва. Сериозно ли говори много бързо? Аз не съм забелязал въобще. И бързо и свири, и говори, смисъл. Един път правим експеримент. Много е експресивен, като лично с неговата кола в Тутракан в бар Бузър. Поздравя на бар Бузър, да. Поздравя на бар Бузър. Да, в Тутракан имат бар. Да, страхотен. Евала на Тутракан. И много бар над бара, страшно бар. Да. И готино, и пътуваме с неговата кола и вика, вземи някаква флашка. Някаква флашка да пуснеш музика. И аз моята флашка в колата е пълна с много метал. С оперна музика. Да, с много екстремен метал. И той обаче, понеже той е бърбане, и само ти точно човек как се и качвам се на сцената. Мартине, повече никакви флашки да взимам. И Явор. Картешница. Много му личеше, че сме слушали през целия път метал, човек. Да. Нищо, че свирихме фанк-рок. Фанк-рок обаче вече няма пускаш така с музика. Виж какво прави. Явката е много експресивен. Винаги влага много голямо чувство в каквото и да е. Той не може да прави нещо без страст. Без страст. Това е ясно. Барабаните винаги съм казал са 50%. Той пак е той човека, който супер много ма надъхва, аз да дам от себе си. Само като го видя така да мачка само чинилите, човек издивявам. Да не си да място на чинелите. Издивявам от кеф. Ама пък затова са тия чинели. Много яко. То са в добре, че то с вашия барабани с много ги гали, че не тук. Чакай малко, викам, ние бяхме последната група, ние нашият не ги гали, викам, ние бъркаш към него. Той е вкъсника, не нещо объркато се. Къде какво гали, викам, да. Той ги смля. Супер благ, по принцип ми изглежда явката, обаче явно съм се бъркам. За който не знае... Той не е благ. Удара изглежда се едно цепи дърва или оттрепва нещо, но всъщност ги ударя съвсем леко и финно. Това е майстор лъка. И затова и чинелите са му перфектни. Той трябва да се пази ръце, китки, и... Кое е това? Муха. Синьо-зелена е, какво да правим? Ау. Да ни обръщаме внимание. Няма да я смачкам. Само ще... Като гледам май много ни сълите. Успея да живее. Стой там. Тя била преди нас тук и ще бъде и след нас. Тази муха. Остана ли някой, който не сме поздравили в тази планета, в тази галактика? Със сигурност. Има ли хора, на които искате да благодарите? Разбира се, на всички, които са покрай нас и ни подкрепят. Всички, които ще са с нас и ще ни подкрепят. И да, на всички тях сме много признателни и благодарни. Много приятели пътуват с нас за различни дестинации. Да, често си ходим с публиката. Да. Допълнително. Да. Което е супер готино, в смисъл, да. И така, благодарим на всички тия близки, ама наистина са много, изпуснахме много хора, всъщност. Да, много от тях са в София,
И много от тях са в тия среди, в смисъл занимават се сериозно с музика, влагат много. И да, съдействаме се, разчитаме, че ще продължаваме да се съдействаме и да си помагаме, защото аз като един, ако съм средностатистически фен и да кажем, че няма значение дали свиря или не свиря, просто обичам музиката и обичам да слушам музика. Да. И да имам любима банда или банди. Значи тук е въпроса, какво един фен на музиката би предпочел да има една банда, която да му е любима, или няколко, или много. Аз като се питам себе си, предпочитам да имам много банди, на които да ми изпълват душата. Много ясно. Точно за тая цел отправям апел към всички банди в България, които се занимават с рок музика, всякакъв стил, да си партнират по някакъв начин, да си помагат, да си подадат ръка, защото по този начин много млади хора ще чуят, че имат любими банди и то не е една. И ще стане много интересно. В противен случай това нещо ще изчезне. Или ще намалява. Не може да има една банда. То няма една банда. Банди са много. Организатори на концерти. Когато организират концерт, викат една банда. Или три. Как ти звучи? Тоест едни и същи. Това супер ли е? Обръщам се към всички организатори на фестове, концерти, там всякакви такива неща. Много ли е яко всяка година една и съща банда да свири на съответния фест? Еми не е много ясно. Да. Никой не го иска. И те не го искат. Но няма кой да извикат. Не им против има. Какво? Има. Всъщност да, оказва се, че има, ама как да разберат за съответната банда? Как ще разберат, че има някаква банда, дето би свирала на този фест? И да. Как ще стане това нещо? Не мога да кажа. Ами единият вариант е, когато си партнират бандите, защото тия, които са там, на голямата сцена и са една от тези банди, които винаги ги викат, те имат тая възможност да споделят за бандата и да отворят вратата за още банди. И още банди, като по този начин самите хора вече ще им е интересно да ходят по концерти. Това не е в ущърб на бандите, които сега са по фестовете, а напротив, защото тия фестове ще изчезнат. Защото аз поне забелязвам, че на фестовете хората не навсякъде са много. Тоест имаше леко загубване на интереса последните няколко години, сега мисля, че има подобрения. И тук е момента да благодаря на Никола и Кулден, въобще всички от бандата, които ни подкрепят и също в общи линии, където могат, както могат, помагат наистина някой да разбере за нас. И така, да им благодаря отново. Мерси, Никола. И около ден, да. Добре, пичове, нещо пропускаме ли? Да, има и други банди, които... Ако трябва да благодарим на всички банди, дето сме свирили тази година, аз не съм сигурен даже, че мога да ги изброя. Да, много банди са, обаче ще стане доста... Да. Добре, да кажем няколко, 5-6, нали, защото искаме да кажем бандите да си помагат, да кажем някакви банди. Аз по-скоро ще благодаря на Симеон, между другото, на Симеон Каджаманов, който беше в предния епизод. Ако сме изтървали някой, нали, не се сърди. Да, това е последния, няма грижа. Добре. Поздравя на Симеон. Поздравя на Симеон, който на поканя на Бялата лястовица. Всички банди от Бялата лястовица, много мормени, жестока банда. Да, жестоки. На тях, на Джамбите. Гришата е страшен пич. Гришата на хора... Последно бях на... Извинявай, че последно бяхме на Ментол. На трибют на Red Hot беше... А пък Red Hot ми е много любима банда. Малко много маяч не отидах.
Беше много яко. Но предпочитах да остана тук на Chaplin Dream. Да, поздрави на Chaplin Dream. Да. Поздрави на всички шуменски банди. Завера. Out of Tune, да. Беше много яко. Forgotten. Да, казах ги. Лефти също са от Шумен. D&D, забравихме за D&D-тата да поздравим, как? Те са винаги с нас. D&D-тата, колко сме свирили с тях, поздрави на D&D-тата, да. Да, те са децата на явката и са млади надежди, защото са млади и защото са надежди. И което им прави постоянно се подобряват, постоянно почват да се слепват като банда и правят много готини парчета, почнаха да правят авторски и им се получава. Аз лично им пожелавам да продължават в този дух, да може да смисъл, каквото можем, съпортваме и тях. Да. И много банди. Всъщност навсякъде където сме ходили, винаги има някакви банди, деца готини и сме се запознали. Не контактуваме постоянно с тях поради някаква причина, но така или иначе ние каквото можем правим за тях и каквото стане. Абсолютно. Чета, благодаря ви. И ни благодарим. Че ми отделихте време. Пожелавам успех за напред. Благодарим. Продължавайте да правите това, което правите, защото се получава. Получава се, много макив, че ходите постоянно на участия, то е супер ключово. Имате музика направена, имате клип, ще излизат още клипове, живот и здраве. Ще излизат още много простоти. Такива, как им казваме ние? В момента ми бягва думата. Каква? Анонси. Много анонси ще има. Случая поздрави за Диан Гочев. Да, поздрави за Диан Гочев, да. И издадахме си следващите 2 концерта. Не трябваше да ги разбера. Имаме един базик с Диан Гочев. Хората да следват в социалните мрежи, да отидат да се абонират за вас в YouTube. Благодарим. Ще оставим линкове отдолу в описанието. Супер. И това е. Сагата продължава и смело напред, пичове. Благодарим много. Цъкаш наляво, канапе. Цъкаш надясно, канапе. Цъкаш по средата и ставаш канапе.